Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Views. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като се включите и към банката, за да мислите всеки ден. А сега, да започваме! Боже мой! Какво е това? Боже мой! Стой! Хора! Това ще ме изяде! Мале, добре, че излезе! Въй! Ей, такава бабулечка влезе! Тръпки ме побиха! След като бяхме тактично нападнати, е време да влезем в това обладано имение. Какво ли могат да срещна тук? Охо! Капан номер едно! Ще го прескоча! Съжалявам, няма да се хвана в него. Сега излизаме от къщата. Идеално, мога ли да прескоча и това? Хайде! Беше на косъм. А тук има... Ооо! Слендърмен! Видяхте ли го? Дали ще се покажа отново? Изглежда, че не. Така. Тук имаме кръв. Някаква шатричка. Предполагам, някой ще изкочи от нея. А, не. Окей. Защо винаги на местата, където се очаква да има нещо, няма нищо? Ооо, тук трябва да се засиля. Бързо. Засилваме се. И... Не! Мале фел! Останах без крака. Ох, но поне се върнах. Влизаме в друга къща. Да видим какво имаме насам. Чакайте. Да бъдем внимателни за капани. Изглежда чисто. А! Мале! Тя стълби ме оплашиха. Не! Въй! Тялото ми пречи да се изкача. Ужас! Айде, айде! Чудовище! Чудовище! Бягай! Не! Гадните ми крака ме спират! Това ще ме изяде! Вижте го опитва се да рита! Как мръсна! Далеч от мен! Няма ли да падат някакви други стълби? Окей, тези се вдигнаха. Ох, боже, колко кръв се разхвърча само. Минахме нивото! Йес! Паднах на ниво за Хелуин. Знам, че е рано, но изглежда наистина интересно. Нека видим, въй, каква грамотевица само. Имаме и прилепи. Какво ли ни предстои да видим, мале, някаква гигантска ръка ни сграбчи? О, боже мой. Това беше бързо и наистина брутално. Бяхме изядени от гигантска тиква. Хора, готови ли сте да влезем в пирамидата на боговете? Въй, тази място опита да ме ухапе. А тази тук? Ха-ха, няма да ти се дам. Ей, гадино, разкарай се от колелото ми. Леко така щупих пирамидата. Опа, имаме капан. Дайте да го прескочим. Така. Сега пак паднахме надолу. Тръгвам напред и какво да видим. Тази врата може да бъде отворена само ако светлината докосне това отдолу. Окей. Дайте да се върнем назад и да видим какво е тук. Продължавам да труша, съжалявам. Ти намери жезелът на Анубис. Използвай го, за да отключиш вратата. Окей, вземам го. Отивам напред. И да видим какво ще се случи. Чудесно. Отворихме си вратата. А какво следва? Опа! На тези очите им светнаха в червено. Това изобщо не ми харесва. Ето го и Анубис. Въй, приятел, съжалявам, че ти взех жезела. Ама... Трябваше ми. Удри! Така. Хайде пак. Удри! Може би още веднъж или два пъти? Добре, хайде умри! Ах, това не се получи. Добре, още веднъж. Йес! Убихме Анубис! И тук имаме скъпоценен камък. Нека го вземем. Прекрасно! Това сега е асансьор, който трябва да ни вдигне нагоре, предполагам. Хайде, задействай се. Защо не иска? А, ето го, тръгна! Тук имаме отново капани.
Добре. Мале, ще си измъкна ли жив от тази пирамида? Нека видим. Опана. Сине, защо трябваше и ти да идваш? Само да ме притесняваш. Опана, някакъв еликсир? Така. Ти намери еликсир, който ще те защитава от черната магия. Тази врата може да бъде отворена само с ключът на Рамзес. Ай, пак ще трябва да се бия явно с някакъв бог. Окей, трябва да върнем назад сега. Внимателно. Това е много опасно. Не трябва да го подценявам, защото ще ме върне много, много назад. Може би последно. А, не, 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 не. Не беше последно. Съвсем не беше последно. Ето това тук вече. Сега пак ще ме пусне надолу. Опала, слизаме наистина надолу. А, чудесно! Синът ми ще си почива. Да видим кой е този Рамзес. Оле, на тези очите ми светват по същия начин. Така, къде си? Ето го! Умрях като куче! Не! Али уж трябваше тъпата отвара да ме пази, бе? Не! Важното е, че убих един бог. Бъдете готови за кацане на планетата Хикс. Нека видим тази анимация. Човекът си ударил главата, не знае къде са му партньорите. И сега трябва да погледнем отвън. Добре, да излезем. Въй, колко яка планета. А! Човек! Ето те! Видях нещо да отвлича шефа. Добре. Трябва да го върнем обратно. Точно така! Какво ще ми дадеш? Той ми е дал скенер за природата. Окей. Предполагам ще ми помогне. Или пък не. Няма значение. Слизам надолу. Въй, тук е наистина тясно. Ще се прегърбя. Ау! Трябва да се пася от паяците. Това не ми изглежда на паяжина, а на нещо друго. Уи! Яйце. Падна. Назад! Добре! Давам назад, давам назад. Чакайте, ще се скрия тук. Паячко! Разкарай се от мен! Моля ти се! Ох ти гаден паяк! Оу, трябва да скоча върху него, за да го убия. Супер! Йес! Мъртъв е! Сега скачаме. Ето така. Чакайте. Засилваме се. Още един скок. Ай! Тези пиница много се обичат. Прекрасно. Любов да има. Каква е тая гъба, бе? Мале! Чакайте, че... Давай, давай, давай! Не, не! Баваш ли ме? Тъпата гъба ми щупи колелото или там каквото е? Пона, хайде. Този път да внимавам от тези гадни гъби. Моля ви се, не ми чупете возилото. Опа, въжен мост, не се късай, не се късай. Така. Нещо се скри. Защо това куче е в клетка? Мога ли да се освободя? Ей, кучо! Искам да те пусна! Чакайте хора, ще се опитам да го освободя. Не на насилието на животните! Не мога за жалост. Еми ще си остане така, окей. Скачаме насам. Какво ли още ни предстои да видим? Какво стана бе? Това не мога ли да го изкача? А, окей, мога. Стоп! Добре, спирам. Трябва да скоча ето там. Ай, пропуснах. Лошо! Лошо! Бях изяден от шивани риби! Трябва да скоча или върху главата, или върху езика на змията. Окей. На добра позиция съм.
Хайде, изстрелай ме! Чудесно, оцелях. Ой, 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 ой. Така. Нямаше как да го направя по-добре. Къде е това шефче, бе? Интересно ми е какво го е отвлякло. Трябва да падна тук и това да ме изстреля. Мога те не ме убивай. Чудесно. Всичко е прекрасно. А сега на къде? Предполагам назад! Да, и назад си щупих крака. Така. Паднах в това дърво. Уоу! Къде отидох? Отново в някаква пещера. Интересно. Мале! Кокошчица! Кокошката ми е ядосана. И явно ще ме замеря с някакви глупости. Не! Това са кокали от хора. Ей, гад мръсна! Не дей така! Как мога да я убия? О! Този приятел носи динамит! Хайде! Хвърли го! Take this! Добре, взимам го! Така! Хайде! Не ми дай да го взема! Не! Затрупано от кокали! Ужас! Дай ми го! Как мога да го взема, като кокалът ми пречи? Не ми казвай, че ти трябва да рестартирам нивото точно на края, заради един тъп динамит. Започна да ме хвърля. Така. Ще застана по-назад, за да дойдат кокалите насам. Въй, това за малко да ме убие. Така. Абе, той е малкия, пак падна там. Ей, гаден кокал. Добре. Ще се опитам да хвана динамита във въздуха. Хвърляй, приятелю. Давай. Опаля. Не стана. Пак не ми дава. Абе, да пробвам с мишката. Сериозно ли? Рестартирах нивото от начало. Само за да цъкна веднъж. И като за финал ще си направим емоджи. Тези неща аз много ги обичам. Така, да изберем цвят. Нека бъде зелено. Тъй. След което коса. Насам са женските, пък от тук са мъжките. Добре. Косата му ще бъде ето такава. След което имаме очи. Въй. Всички ми харесват много. Но аз ще го направя ето такъв. С едно око. Съжалявам много, искам да бъде извратен. Да изберем нусленце. Това няма кой знае колко голямо значение, но нека му добавим ето такова свинско нусленце. После уста. Тя е много важна. Имаме вампирска. Езиче. С зъбки. Нека бъде ето такъв. Това ще бъде доста олигофренско емоджи. Тук можем да му добавим брада и мустаци. Нека му сложим ето такива. Мале, мале, мале. Имаме и очила. Чакай бе. Той има само едно око и то дясното. Нека му сложим монокъл. Ето така, хайде. Опа, щупих си крака. Сега, чакаме малко. И... монокълът е на другото. Мале! Погледнете какво олигофренско създание направих. Но пък мен ме кефи. Надявам се хора този клип да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.